започва ми се котлона. Това са палачинките от моето детство. Трябваше тигана да е стоманен, да има олио, за да станат такива на вкус, каквито си ги спомням от моето детство. Та изглежда екстремно да ги направиш, но си струва този вкус. Разписти. Първо загрях тигана на буст. След това го пробвах да ги е загрял по една интересна система, която един колега ме научи. Няма да ви я кажа. Сега няма да ви я кажа. След това намалявам на 7 и започвам да си действам. Много ли харесаха палачинки? Малко по-горещ става, сякаш самия тиган, но нещата се случват много добре. Не мога да го разнеса, веднага започва да се пече. Но си мисля, че на по-ниска степен няма да се случи точно това. Мога да го намаля после да видя. Дантела стана. Опитах да я разпеля във въздуха и се получи и на сърце. Стана дантелина.